koji neće šta je istina. Sega što vidimo ko je podobrije. Thank you.
на вниманието на всички национални състезатели, тъй като знаете, че този турнир определя състезателите от национална група, които ще ни представят в Тайланд. След приключване на този двубой, моля да дойдат на главната съдийска маса, за да бъдат уточнени някои от детайлите с треньора на национална група и главния секретар. Благодаря. Ринг свободен. Този драматичен и последен финал републиканският шампион се казва Памела Филипова. Пинбан. С 3 на 2 съдийски гласа.